Здравейте! Аз съм Диляна Станчева и съм част от организаторският екип на турнира по ментална аритметика AMA Cup. Имам привилегията да ви поканя на 5-то поредно издание на едно от най-значимите събития в календара на менталната аритметика – AMA Cup 5. То ще се проведе на 25 и 26 април 2026 година в град Русе. Стартираме на 25 април, събота от 14 часа, когато ще се проведе състезателната част по нива и възрастови групи. Участниците ще смятат както на абакус, така и ментално, при ясни правила и равни условия. На 26 април в неделя започваме в 9 часа. Всички класирали се на първо място ще излязат на сцената в заключителна шампионска надпревара на AMA Cup 5. Всички участници в турнира ще бъдат наградени с подаръчен комплект и сертификат за участие, а първо и второ място ще получат медали, сертификати и предметни награди. Шампионите, те ще бъдат отличени с медал, купа и специална предметна награда. Записванията са отворени до 1 март 2026 година или до запълване на капацитета. Предвидена е възможност за ранно записване, както и семейни отстъпки. Цената е 120 лева или 62 евро за всички възползвали се от ранното записване в срок до 31 януари 2026 година. След този срок цената е 150 лева или 77 евро. AMA Cup 5 е повече от турнир. Това са 2 дни, в които усилията се виждат, подготовката има значение и всяко постижение получава признание. Очакваме ви в Русе на AMA Cup 5, мястото, където трудът се превръща в резултат.